Влюбен съм. Виж защо. Истинска грижа за бебето, това е Movo Quick Boho с голям седник за защита от слънцето и 3D система за проветрение на коша за новородено. Така бебето остава защитено дори в най-слънчевите дни. Нежни, стилни и толкова различни. Бродерите по коша са като малки произведения на изкуството. Маневреност? Имаме я! Проходимост? И още как! Готова е за всякакви терени. Ако още се чудиш защо съм влюбен в нея, виж защо. Сваляш коша за секунда, а сгъването направо е магия. А ето я и седалката с безброй функции за комфорт и удобство. Легнало положение за сладък сън, удължаваш се седник за пълна сянка и специална зона за проветрение. 5-точковите магнитни колани съчетават сигурност и удобство. А знаеш ли, че седалката расте заедно с твоето дете? От поставката за крачете до коланите и седника. Всичко се адаптира лесно и удобно. Също толкова лесно сменяш посоката на седящия кош, а най-якото – сгъваш рамата заедно с седалката, без значение в коя посока е обърната. Влюби се и ти в Бохо. Елай вземи своята от магазин Слънчице в София.